Разполагаш със свободно време и желание да съдействаш на клиентите си дигитално при покупко-продажба на имот? Ако е така, Abidors е мястото, където би могъл да генерираш допълнителен доход. А защо не и да го превърнеш в основен източник на доходи? Всичко зависи от теб. Можеш да предлагаш услугите си в цяла България, от комфорта на креслото си, плажа, офиса и къде ли още не. Точно така, не е нужно да присъстваш физически на огледите с клиенти. Можеш да ги напътстваш от всяка точка на земята до достигане на успешна сделка. Ние сме се погрижили за всичко останало по платформата, така че да те улесним максимално. Имаш две възможности за генериране на клиенти. Първата е когато купувач или продавач се регистрира посредством твоя уникален реферален линк, присъстващ в профила ти. А също и след като изградиш добре структуриран профил с положителни оценки, все повече клиенти ще ти се доверяват и наемат директно за съдействие чрез платформата. Като виртуален асистент е нужно да се запознаеш подробно с функционалностите на сайта, за да превеждаш успешно клиентите си през всички стъпки до сделка. Ролята ти като виртуален асистент не е свързана с юридическо съдействие на клиентите ти. При всяка молба за юридическа услуга, твоята задача ще бъде да препоръчаш на клиента си юрист чрез платформата, който е професионалист в тази област. Така ти ще бъдеш гид за своите клиенти, превеждайки ги по пътя на дигиталната покупко-продажба на имот. При всяка сделка, твоята цел е клиентът да бъде достатъчно удовлетворен от услугите ти, така че да получиш оценка от 5 звезди в публичния си профил. Сигурно се питаш как точно ще заработваш чрез платформата. Отговорът е кратък. При всеки успешно подписан предварителен договор чрез платформата от твой клиент, ти ще получаваш комисионна равна на 0,2% от стойността на имота. Тоест, ако имот бъде продаден за 100 000 евро и в момента на подписване на договора ти си виртуалният асистент за една от страните по сделката, ще получиш комисионна в размер на 200 евро. И това не е всичко. Ако, например, бъдеш нает и от двете страни, сумата ще бъде 400 евро. Нужно е също да знаеш, че нямаш ограничение в периода за прием на запитване от клиент, но имай предвид, че първият виртуален асистент, приел запитването на клиент, става такъв. Пожелаваме ти успешно преминаване през теста и неограничен брой бъдещи клиенти, защото нямаш лимит. Вярваме в теб и нямаме търпение да видим на какво си способен.